В един момент тръгваме с Даниел и аз на втория месец съм бремен. Майка и баща ми се разделиха, израснах без, а, нали, без, двамата ми родители заедно в една къща сега и, и при Галина се случи това. Не бих казала, че с бивши приятели поддържам някакви приятелски отношения. Смятам, че това е излишно. Нали, отивам вече като познато лице, всички почват да шушукат, обръщат се, гледат. В един момент чуваме и музиканти, как казват, такво прави тук, тя изобщо, тя изобщо не мога да пее. Честита нова година на всички зрители на подкаста. Не съм такъв човек. Започваме ударно годината с една млада певица, която е преследвам от доста дълго време, но най-накрая при мен и ще разкрие душата си. Ще говори на най неудобните въпроси, които интересуват всички ни, а именно Симона Загорова. Симонка, добре си ми дошла. Благодаря радва се да заварива. те видя. Изглежда страхотно. Благодаря ти. И нямам и да търпение са... да те попитам, а, кой ти липсва, посветена ли е новата ти песен на някого? Абсолютно нищо не ми липсва в момента и никой не ми липсва а, нали, в тази а, тема и в а, този смисъл на парчето. Просто това е една песен, която толкова много обичам. С такъв кеф съм я написала. Спомням си тъкмо написвам написам тази част. Едно последно липсваш ми? И вече нали, в главата ми и го записвам на телефон и викам, леле, това ще стане жестоко. И така спирам, викам, чакай сега. Поосмислих нали, нещата. Някак си просто като вдъхновение ми дойде това парче преди година и, година и половина поне. Тя е писана много отдавна. И аз обичам да трупам материала чисто музикално, а, да се довършват парчетата до край като саунд и вече кога ще снимаш клип, кога ще я пускаш, зависи от момента, преценяваме нали, ситуацията. Има много такива песни, които са писани точно така по доста отдавна. Сега беше времето и налипсваш ми и така много, много любима песен. Реши за да мен. тръгнеш 2024 с това парче. Реших така, защото моето мнение и моето решение е възосновано на това, че аз обичам различните неща, различните проекти. Всеки сам преценява какъв проект да пусне, по кое време. Но някак си, просто на мен лично като музикант, прекалено много ми дойдоха само бързи парчета, само кючеци и имах нужда малко от въздух. Просто чисто музикално. Сикам добре, искам, искам тази година да ми почне с любима за мен песен, да звучи има така леко гръцко нали, усещане и просто самия бит ми е супер газарски, супер модерно парче според мен и исках нещо различно. Просто да чуя нещо различно. Не един и същи бит, постоянно е едни и същи думи и така нататък. Чисто музикално. Аз също имам такива парчета, които още не са пуснати, но някак си ми се иска малко да се смени посоката. Ако е възможно, разбира се. Ти на празниците, не, предполагам, на работа си била, не си празнувала. Естествено. За мен е пеенето и това да съм на сцена е един празник. Всеки път, идват мои приятели с мен, мои колеги. За мен това да съм на сцена и да, да съм сред хората, енергията, която ми дават и публиката, и хората около мен на сцената, дори дето се вика и пианиста ми, кой дори някакъв път двамата ходим, той е тотално откачен като мене и ние постоянно си правим някакви базици на сцената, а, решаваме в момент да сменим някаква песен. В крайна сметка ти си е човек на изкуството, влизаш в роля и трябва да има ентертеймент, трябва да се чувстваш удобно и добре в това, което правиш. В един момент аз не го приемам това вече за работа. Да. Добре е дошло, изкарваш и пари от това. Но и обичаш това, което правиш. Така че изобщо не съм се чувствала на работа. За мен е удоволствие да видя как хората се радват, как се забавляват. Има и моменти, ето казвам, всички хора на изкуството знаят. Има моменти, в които изобщо не ти се пее, изобщо не ти се пътува. Нещо ти е тегаво, нали? Всички сме хора, имаме лични животи и така нататък. Но, когато се качиш на място, на което се чувстваш по този начин, ти се излекуваш музиката за мен е моя лек в моя живот за всичко, което става въпрос. Така че съм била доста щастлива и на празниците и така въобще всичко това, което правя. Делиш ли музиката на жанрове, тъй като в последната една година, може би и повече, ти имаш много различни парчета едно от друго. Може ли да се каже, че се луташ на къде да поемеш или просто си а, правиш кефа и не делиш стиловете и да искаш да правиш от всичко? Аз съм такъв човек, аз обичам разнообразието. Не мога да се задържам дълго време на едно място с едни и същи хора. Трябва да имам разнообразие, иначе ми е много скучно. Такава съм и в музиката. Не обичам да вървя само в една един коловоз в една посока. Нали, примерно сади само балади или само кючеци. Обичам от всичко, аз съм учила по-пеене. Това нещо ми доставя изключително удоволствие, дори на нова година участвах в а, нали концерт на, на Гласа на България, където съм била преди години. Такъв, такъв кеф ми беше да пея друг стил, нещо различно. Излизам от зоната си на комфорт от това, в което си свикнал всеки ден да бъдеш в един момент виждаш една твоя друга страна, която всъщност ти си човек на изкуството, ти имаш много лица. Ти трябва да се променяш. Трябва да е интересно на тия хора, да им покажеш и от това. И народно обичам. Не мога да кажа, че съм много добра в народната музика. Не съм я учила. Имам порождение, талант, така да, да оцелвам. Как се прави тази извивка, това онова. Не ми е най-любимия стил за пеене. Обожавам да слушам народна музика, обожавам всички, които са толкова добри певци имаме в България за народна музика. Не на всеки се отдава до, до крайна степен, но аз използвам моите силни страни, като поп музиката от време на време, а, като аз обичам ретро поп фолк, обичам ретро звученето и на мелодията и на всичко, все пак съм певица, искам да пея, не искам просто да рапирам. В един момент там идва това разнообразие в моите песни. Искам да дам за всеки го да има по нещо. Като седнем на маса с баба ми да й пусна нещо, където да се кефи. Като седнем с приятели друго. Въобще не го правя за хората. Правя го и за себе си. За себе. Защото ти трябва да се чувстваш добре в това, което правиш. Иначе то няма смисъл. То е просто бизнес. Влезеш ли в куловоза на само бизнес? Само пари да са ти в главата? Само успехите в тази гледна точка? Ти губиш творчеството. Губиш това, което всъщност си роден с него и ти за това се занимаваш с него. И смятам, че артисти, като, като които мислят по този начин, а, смятам, че наистина се вижда, че са искрени и наистина си личи, че си обичат работата. Че не е просто пари за тях. И в крайна сметка, както неведнъж съм казала, защо обичам толкова много Слави и Кокубент? Освен Куку Бенд, които са божествени музиканти. Там е акъла, там са идеите, там, са, там е всичко супер музикално. Слави пее с такава душа, с такова чувство. Дали ще сбърка някой тон там или нещо. Давала съм го винаги за пример, защото как е възможно този човек да разревава толкова много хора. Значи ти пееш с, с сърце и душа, и наистина се вижда, че обичаш това нещо. Не е нужно всеки един тон да ти е някакъв перфектен и така нататък. Не обичам перфектните неща. Обичам да видя душата в един артист. И това нещо се стремя да го правя и в моите песни, спрямо емоциите, които изпитвам, такава песен и да пусна. Имаше такъв а, пример. Майка ти също през годините не залитна към комерса с цел повече пари, фенове и така нататък. Тя си държи една класа, бих даже го на нарекал. И може би така, този пример си го попила. Да, ами, сигурно е така. Има и друго. Аз много уважавам всичко, което са постигнали майка ми и баща ми в годините и продължават да постигат. Тези хора не, че са ми родители, просто аз израснах в тия години, в които видях как покрай тяхното изкуство, тяхната работа, този, те дадоха един много силен старт, така доста стабилна основа на този жанр като цяло. А, хора, които не са спряли да работят в годините, Постоянно да бълва продукция, постоянно да, да пишат песни. Те изобщо не спяха, те постоянно писаха песни. На вечер са писали по три. Сядат с китарата, дай това, дай това. Аз някакси така от тях съм попивала без да, без да искам. И просто това е ген. Аз също го нося. И в, в един момент просто се дразня на това нещо, може би в днешно време, че наистина пазара ни кара. Ние да експериментираме прекалено много и да бягаме от себе си. А, това не е виновен самият изпълнител, а пазара. И това, че това се търси. Отиваш да пееш някоя дискотека, аз искам да изпея нещо на Цеца, искам да изпея нещо много старо на майка ми, искам да изпея някакви неща на Уитни Хюстън. Нещо, което за мен е нещо, което можеш да попиваш от него, да те научи на нещо. В един момент хората казват, бе дай нащо си, бе. стига сега тия модерните работи. Еми, колкото и да искам да ги пея, в един момент ти на работа и хората от тебе това нещо искат. В един момент се чудиш, добре, бе, аз моите песни, какво да правя? Нали, смисъл, какво парче трябва да пуснеш? Че в момента хората да му се зарадват. Трябва, може би трябва да е нещо, което да е хумористично, нещо, което да е вайро в ТикТок, нещо, което да му да се снимат на него. Сигурно е така. Но аз не разбирам изкуството по този начин. И няма да бъда себе си. Ако прекалено много избягам от, от хубавите песни, от мелодичната линия. Знаеш? Да, по-трудно е, но мисля, че си струва. До сега наблюдаваме в Тикток наистина стават простотиите, да го кажем, Вайрал, но последната песен на Джена стана голям хит в Тикток, <към> което ме обнадеждава, че всъщност да. и там може смислени песни да, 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 да се слушат, защото тази песен на Джена не е любов е. От преди 16 години, и е па сега я откриват младите. <към> това, това е, е изключително за... готина случка, защото да. е много голям късмет, нали, че това е парче, което наистина е с мелодия, с, с всичко. Страшно много харесвам, Дженни, изпращам поздрави. И а, наистина се радвам, че младите всъщност може и да стане може и да. да оценят хубавата музика. Нали? В някакъв момент това колело може да се обърне. Защото и прекалените простоти, които се пеят, и полето за изява, което се дава на, на хора, не говоря за, само за певци и за изпълнители, изобщо в социалната медия и в ТикТок се дава поле на изява на хора, които аз изобщо не знам какво правят там, за какво говорят. Това нещо реално, ли, е, което го гледам, и изобщо не влизам в ТикТок и не искам да влизам. Е, че това ми е пълната тема да, на мен. <laughs> защото просто не разбирам. Значи нека да има и такава ниша, да се смеят, така, така да се подиграват. Добре. Обаче, нека да дадем, да дадем и място и за другите неща. А то няма някакси симбиоза. Едното отпада автоматично, защото просто било скучно. Не, не е скучно. То е абсолютно нормално и така трябва да бъде. Просто се взима пример за някакви пълни простоти, които стават вирал. И това нещо аз наистина не мога да го разбера, въпреки че съм млад човек. И аз съм млад човек, но и аз не го разбирам. Прекалено станаха много популярните ни личности, инфлуенсъри, тикток сензации. Ние сме една малка държава. Имам чувството, че като излезеш на улицата, всеки втори е някой. Абсолютно. Унази вечер тък му бяхме се събрали с приятели и слушаме на. Супер Бол, мисля, че е в, а, а, в Америка. Един а, нали, на финала, мисля, че на някакво футболно първенство беше. Това не, не съм много запозната с футбол, но имаше някакво шоу на огромна зала, където участваха Eminem, а, Snoop Dogg, много-много нали, големи имена. И ние го пуснахме да го гледаме това нещо на телевизора. Аз гледам 15 минути някакви шоуа, страшни танцори, от някъде ни сцени излизат, потъват страшно шоу. В един момент поглеждам аз, моите приятели викам, вие осъзнавате ли, че нас сигурно на картата не ни, ни знаят, че изобщо съществуваме. Нали? В един момент тук се нали, някакви хора, които не, не смятам, че има за какво да са пример, се мислят наистина за много-много велики и тогава в един момент, като видиш нещо такова, осъзнаваш, че трябва малко да, да слезеш, може би, на земята, защото наистина е малко смешно. Не знам. А ти имало ли си така в къщи спирачки, когато каза, че се занимаваш с музика от твоите родители, които са видяли и трънливия път, и успехите и всичко? Имали ли сте разговори, така да те посъветват да се занимаваш с нещо друго? Майка ми а, седна една вечер и ми каза Мони и тебе, мамо, те очаква същото. Просто тя знае като е минала през цялото това нещо, защото хората много често си мислят, че ние просто трябва да се нагласим, да се гримираме там, да си обличеш роклата и да излезеш и да пееш. Да, но това нещо е свързано и с а, това, че нямаш физически време, примерно, да обръщаш максимално внимание на детето ти максимално да се погрижиш за къщата ти, ти не знаеш къде ти е багажа, кога ще само махаш и ни дрехи, переш ги, слагаш други и тръгваш. В един момент това нещо ти си постоянно на колела, нямаш никаква спирачка, от тук той я те дърпа, от там другия, в заведенията искат постоянно да си усмихнат и така нататък, ти си човек и с твоите минуси, и с плюсове. И в един момент всъщност тая, тая, работа изобщо не е лесна. А, дори и нови колеги, които са се включвали в в моя живот и в музикалната ни работа заедно и, и нали, и менеджери, и пиари, и импресари и така нататък. И казвате, изобщо не е лесна вашата работа. Аз се изморих, искам се прибера да спа. представи си, че сега трябва да отидем от Варна, викам до да Сандански. И ще спим в колата, ще едем по бензиностанции. Няма да ги виждаме примерно от тия семейства по две седмици. Ако може да се чувате по телефона, ако изобщо имаш време. И в един момент... Тоя е бизнес е труден и майка ми седна и ми каза, че трябва да си помисля много добре дали съм готова за това. Тя никога не се е съмнявала в моя талант като певица, в любовта ми към музиката, баща ми също. А, когато съм била дете, то си е показвало, ето сега и моето дете, виждам колко е музикална, без изобщо да може адекватно, нали, като голям човек да говори все още. Ясно ти е, че натам ще отидат нещата, но трябва може би да си подготвя нали, какво те очаква, че не е само блясъка. И, а, и, трябва да, да имаш характер за тая професия. Не просто да можеш да пееш. Трябва да можеш да влизаш в различни ситуации, да излизаш от различни ситуации. Защото има и един лав, нали, който казва с пиян човек да се разправяш вечерта в дискотеката. Също не е лесно. Нали? <laughs> трябва малко и психологически <laughs> да подхождаш в такива ситуации. И някакси годините, в които работиш се, всяка следващата година ставаш и по-опитен, и виждаш различни неща, и така се научаваш. Но в никакъв случай не е лесно. И, и, тя точно това се опита да ме предупреди и беше права. Не е лесно. А липсваш ли ти детските години, които си прекарала без, без нея в къщи? На празници? На празници, а, майка ми е човек, който страшно много си обича семейството, Зодия Раке, за тях е присъщо да си обичат дома, уюта. А, на празници, ако е била някъде заета и не е могла, примерно, да, да сме в къщи, тя ще ни вземе да отидем някъде, където е тя. Тоест, винаги гледахме на празниците да бъдем заедно, независимо от какво. А пък имаме късмет, че и нашата професия е такава, където може доста хора да дойдат с тебе и пак да си правите нали, купона, независимо в кой град Имало е моменти, разбира се, чисто като дете, в което нали, не съм разбирала защо ги няма. Питала съм баба ми, добре, бе, кажи ми сега къде са, нали? И тя, виж сега глобуса. Да кажем, са на три месеца на а, турне в Америка. И ми показва нали, глобуса и вика, ние сме тук, нали, те са от другата страна, нали, И аз викам, добре, защо толкова далеч? Ми, защото имат концерти, бабо, там има нали, хора, които искат да чуят майката и баща ти, ама са много далеч и ми обяснява нали, така по-детински. И аз тогава осъзнах, нали, че всъщност работата на майка ми на ми е точно това. И почнах, почнахме да гледаме нали, с нея концерти, където нали, ходят. И някак си чисто като дете разбрах и влязох в положение, че трябва да трябва да, да свикна с по някой път липсата им, нали, че те ще си дойдат, че изпеят там песните и ще си дойдат. Така го, така го приемах. Така го приема сега и Гали. Въпреки, че а, не разбира много, а, нали, много е малка, но, примерно, вчера я питам а, къде е? Тя казва на майка ми, диде, което е много диде? интересно. Да, защото, между това, гаджето на майка ми се казва добри и на него му вика добе и демек добе с диде. Тя го свързва така. Нали, явно някаква не е да а, дава в главата и викам добре, къде е диде. А майка ми беше вчера, просто на един рожден ден. Викам къде е диде. Тя диде, пее. Тя е свикнала, че ние като ни нямаме пеем. Пем. И това е нещо и баба ми явно е научила къде е мама, мама, де е, пее. И Дете. така, да детето и, и на нея това я чака. И наистина се надявам, а, след години, когато примерно попиташ нея, може би тя да ти отговори същото. Че просто трябва да влизаш в положение и да разбереш, че това е просто работата на твоите родители. Няма как. А кой се грижи за нея, докато ти си на работа? Баба ми страшно много ми помага, майка ми също. Uh, майка ми и Галина имат изключителна връзка заедно, и у, определено нагледно вече видях какво нещо е любовта между баба и внуче, защото аз имам такава любов с моята баба и с другата, и с особено с баба Стевка, защото uh, тя, тя е била до мене денонощно, Ти привикваш с този човек, привързваш се и така. И в един момент нали, няма, няма кой да обичаш повече от майка ти, но някак си много близък, близък ставаш с този човек, както аз бях с баба ми. Сега. Моята баба, жива и здрава, да е на 70 години, тя гледа и моето дете. Тя е изключителен двигател. На, на, всичко в нашето семейство. Точно днес по-рано бяхме същност, на кафе и си говорихме. Добре, бе, викам, бабо, как я черпиш? Викам тази сила постоянно нас да ни зареждаш. Нали? Давай газ, айде отива и там питай, там говори. Нали? Така постоянно ме надъхва. Тя казва, вие с вашите успехи и ти, майка ти, избъдвате моите мечти. Тя е била също певица едно време, нейната майка също. Нали, едно време неща, които не са могли да свършат, искат сега ние да ги направим. И тя е той човек, който ни дава такъв ряз. Много често и майка ми също е разказвала случка. Била на едно участие. Били са просто на, на сватба или на нещо такова и са искали майка ми да излезе да изпее една песен. Тя е била много малка. И тя, ебе, майко, да бе на ми е чурпогашника, как да изляза да, да, да пея. И бами, да, ще ти дам моят чурпогашник. Отиват с мен чорпогашник, Само и само да излезе да пее. Баба ми е готова на всичко, затова ние да сме горе. Ние да, да сме на сцената, да правим това, което обичаме. И тя ми е казала, Симона, имаш ли ангажимент, имаш ли участие, имаш ли някакъв нещо, искаш ли да си починеш или да се затвориш в студиото, да пишеш някакви неща, само ми се обади, носи галина да. и върши работа. И тя просто го осъзнава, че сега ми е времето аз да, да вървя напред. Mm -hmm. Всяко възможно време, което имам, гледам да съм с галина. Все пак съм и млад човек, нормално, от време на време ти се иска и да излезеш извън на ангажиментите, да гледаме някакси си да ги стиковаме нещата. Колкото може. А след може. като ми казваш, че Галина казва на майка ти Ди, диде". Диде". диде. Диде. Това значи ли, че тя не иска, както се изписа, да, да й казват баба? Не. Напротив. Дори тя казва, нали, е при баба и така, нали, нормално да Държа. й го каже. Просто Галина си я кръсти по този начин. И аз викам, мамо, някак си изобщо не виждам да ти вика бабо, така или иначе, нали? Пък детето викам, мислех, че маминка ще вика нещо там нещо, друго. Да. То пък се измисли Диде и аз първоначално, като почна да я вика, така казвам, то се объркало нещо, но някой друг говори. Диде, де е! И почва вече така, като се прибираме. викам, кой е Диде? Изобщо не мога да разбера. Диде, ето, Диде, ето. Диде. значи, еми, детска, детския къл. Не знам точно кой си представя, но е жива и здраво. Нека те върна назад, да ми разкажеш и за разделата на майката и баща ти, как ти подейства, тъй като сега и Галина го изпитва. Да. Смяташ ли, че това е карма? Сигурно е така. Значи смятам, че... Да ми живота... разкажеш от, от, от името на дете и сега като на жена разделила да. се. Сигурно има някакви кармични неща. Не знам дали трябва да вярвам в тях или не, но факт, че нали, малко или много, въпреки различни причини, а, майка и баща ми се разделиха, израснах без, а, нали, без двамата ми родители заедно в една къща, сега и, и при Галина се случи това. Не знам на какво се дължи, съдба ли е, карма ли е, но а, на мен сега ми е по-лесно. Когато бях дете, ми беше по-трудно от страната на дете защото аз видях майка ми и баща ми заедно. Тоест, те се разделиха, когато аз бях трети клас. Аз вече ги бях виждала да са заедно, да се прегръщат, да се целуват, да ходим напред-назад заедно. Имах той изграден в главата ми облик на семейството. В един момент, когато те се разделят, ти, ти е голям стрес, защо? Почваш да питаш, да разпитваш, да се чудиш, не знаеш дали да питаш, неудобно ти е. Нали, всяко, всяко едно дете има този срам в себе си, може би, нали, да, не, че и ще му кажат сигурно, но така ти е интересно. Опитваш се по една или друга причина, ако може да ги срещаш, ако може да ги събереш. Не смятам, че има дете, което не, не би го пробвало това. А тук обаче имаше и друго, защото аз съм много чувствителна като човек. Ако а, детето е с такъв характер, където много бързо се разплаква, много бързо се нали, така, емоционално подхожда, това е още една трудност, нали, която трябва да се преживее. Другото, което е, че те имаха песни заедно. Тия песни, те до ден днешен ги харесват и ги слушат. И за тебе, ако това е болка с тия песни, за хората това са им любими песни. Те нон-стоп ти ги пускат, поздравяват те. Ти чуеш ли ги, когато си със слабилна психика и си mm -hmm. дете, ти може да следиш и под масата. Примерно, такава песен на мен ми влияе, като не остарява и мамо на майка ми. Та песен за мен е забранена да я слушам. Изобщо не искам а. да я слушам, защото направо реввам. Като бях дете, веднага се крия под масата. Дуетите на майка ми и баща ми също по този начин ми влияха. И искам да ти кажа, че до, до, някаква възраст, до някакви години, това нещо ми беше на мен забранена тема по интервюта. А, може би някакси след като завърших музикалното училище и отидох гласа на България, нали, попораснах, тогава вече не ми представляваше болка до такава степен, че можех да говоря за нея. А, преди това обаче ми беше много трудно. Дори а, така като сме ходили с майка ми по интервюта и като тръгнат да ме питат за баща ми, мен е една буца тук в гърлото. Много е неприятно, защото не искаш нали, да, да се разревеш пред цяла България, обаче си дете, ти още не мислиш емоционално. А, това нещо е трудно и Разбира се, че смятам, че и на Галина ще е трудно, колкото и да не ми се иска. А, просто трябва да го преживее, трябва да е много силна и всъщност а, много зависи а, към едно дете как се отнасяш, за да бъде достатъчно щастливо и да не, да не намира тази липса до такава степен. При мен аз живеех доста години при майка ми, баща ми не живееше при нас. Аз имам доста по- така а, израснало а, и. Нали, съм живяла при майка ми. В един момент а, нали, баща ми се е интересува и се е грижил, но при мен беше по-малко. Това може би ми остана по-голяма -по болка. А, при Галина също се надявам и нейния баща е да се грижи за нея, за да не, а, да не изпитва това нещо. Гадно е. Не искам да й го причинявам и съдба. Така е съм. трябвало. Смяташ ли, че прибърза с това нещо? Едва ли? Ще ми кажеш. С раздялата или? Не с това да имаш дете. Смяташ ли, че много млада беше за, за тази крачка? Ми, пак ето карма. Майка ми ме родила на 24, на 23, аз на 24. И Просто това нещо изобщо не можеш да го планираш. Имала съм и преди това, дори медийно хората знаят, имах сериозен приятел преди много години. 4-5 да. години бяхме заедно. Никога не се е случило нищо. Не е било писано да се случи. Или тогава, или с него, не знам. В един момент тръгваме с Даниел и аз на втория месец съм бремен на това нещо. Го приемаш като някакво божий знак, че явно сега е писано да стане. Нито а, не съм... Малко съм плашлива от тази гледна точка, нали... Да се, да се маха дете и така нататък, въпреки всичките ти притеснения някак си не го чувствах като... Щях да се чувствам много виновна, много, с много голям грях и за това не си причиних това нещо. И а, така, първоначално, когато си толкова млад, ти не можеш адекватно да мислиш за, в името на детето. Ти мислиш първо за себе Със, си, нали, а, какво ще правя, сега, как ще го гледам, нали, какво ще. Обаче в един момент майчинското вътре в мене се обади и аз си казах, Боже, тая душа, нали, която живее в мене в случая, и изобщо и не е виновна за абсолютно нищо. Тя трябва да се появи, щом така е решил Бог. От Даниел, от Даниел, добре. Uh -huh. И в един момент просто рискувах и това е най-правилното решение, което съм взимала някога. В момента изобщо не мога да си представя Галина да не ми е в живота. Какво сме, и с майка ми това си говорим, бе ние какво сме правили без Галина досега, нали? Сега влизаш в къщи, тя постоянно нещо говори, радвате. М наистина е много, много трудно решение, но е най-правилното най според мен. И, и така, нали, знаеме, хиляди случаи, в които майки, нали, не могат да имат деца и така нататък, заради аборти. Аз съм много наплашена от тази цялата работа и не смеех да рискувам по този начин. Въпреки, че бях малка и не, нашите отношения с него не бяха изяснени до, до такава степен, дали ние можем изобщо да имаме семейство. А, и, може би, и за не се разбрахме не се разбрахме, защото просто явно не бяхме един за друг. Различни възгледи в живота, различни излишни ситуации на къвги, които нямат никакъв смисъл, като се има в предвид годините ни и това, че живота е пред нас. И искам да ти кажа, че ето сега от страна на жена говоря за, за раздялата на родители, когато на мен ми се е случило, вече си подготвен и по-лесно го приемаш. А, разбираш, че ти всъщо, също си станал човек, въпреки това, че uh -huh. вашите са се разделили и а, заради това, може би, така, не съм от хората, които ще съдят с някой заради детето. По-добре е да се разделите, тя така или иначе ще получи най-добрите грижи, които трябва и ще стане адекватен човек, както направиха и моите родители Точно за мен. Така, така трябва да И за това, нали, тя може и така, може би скришно да ми се сърди след време, че съм взела това решение, но смятам, че това е на по-доброто. А как каза на майка ти, баща ти, баба ти? Питам те, защото точно сега уикенда бях на един рожден ден с една млада баба на 40 няколко години и я попитаха как, как е реагирала, когато е разбрала, че стане баба и тя, и тя само каза. А, питаш ме, когато разбрах или когато се роди, защото са две различни неща. <сък> <места. сък> да, да, да. Абсолютно е. Абсолютно е така. Както казах, то при нас просто много, много бързо стана. И в един момент всички първоначално бяха в шок. Най-много криех от баба ми, баба ми, Стевка. тя разбра последна. Въпреки че ми е един от най-близките хора. Защото баба ми така малко мисли по старомодното мислене от едно време, че имаш ли дете и мъж, ти ще спреш да пееш. Съкън, нали? Да, но при мен това някак как да стане, защото аз толкова много обичам това, което правя, че няма значение, нали, дете да имам, мъж да имам, никога няма да спра да пея. Поне така си мисля за момента. А, и знаех, че тя разбере ли, така много ще се ядоса. А, първият човек, на който казах, беше майка ми, разбира се. Страх, не страх. Обадих се казах, разказах. А ти по телефона не смееш очи в Аз бях на морето, когато разбрах, а тя беше в София и точно предния ден аз бях завършила висшето си образование. Бях метнала шапка и отидох да й връча дипломата в къщи и това беше първият ден, в който тя се запозна с Даниел за първи не път. Тя аз викам, мамо, с Даниел сме тук, нали? аз не смех още да ги запознавам. Съвсем в началото, нали? знам, че все пак за мен тя е майка ми, но за другите хора е Глория и аз това нещо го уважавам и разбирам, че има доза страх при едно такова запознанство. Исках нещата да се случат от само себе си, обаче, викам, нали, да ние ме чака отвън. Е, ви го да айде да се запознаем какво толкова, нали? И тя го гледа от лична гледна точка. Бе, как да вляза сега, Симона, не мога. Нали, влезе супер нормално, си говорихме, майка ми щастлива, че съм завършила, вече дипломата държи. И ние на другия ден тръгваме с него за море просто така се случи, че аз на другия ден разбрах съвсем случайно и нямаше как и се обадих. И няма да забравя разговора, може би с нея беше най-така хем комичен, хем страшен, не знам, но и се обадих и викам, мамо, какво правиш, нали? Ами, Мони, вика, отивам на саундчек, тук ще, ще, има участие някъде в София беше. Айде, викам, звъним, викам след тази репетиция тя всичко наред ли? Ми, аз мисля, че да, ама ще видим, не знам, обадим се. И тя ми звъни след това, какво става? Беше, видимо, в добро настроение. И аз ми така, аз тук станах, ми беше лошо, ама това, ама така, и почвам да мънкам. И тя бременна си, нали? И аз ми да. Май да. Леле. И, и тя, хм... Едно хмка непостоянно, нищо не казва и не мога да разбера какво си мисли изобщо. И кажи нещо, моля ти се. Еми, Бог така е решил явно. И аз се да изслушам към не. Това е, това е, някаква скрита камера. Абсурд е да реагира така, нали? И така затворих телефона и се успокоих. И аз викам, мисля, че вече може да се зарадваме за това нещо. <laughs> нали, Първоначално не знаеш. И, така, баща ми по-лекичко го прие. Нали, всички други майка ми беше по-така. От нея се притеснявах. И разбира се, че това не беше... А, нали, последната реакция. На другия ден вече се започна другата палачинка. Ли, ама как ще го гледате? Ама как къде? Ама какво? Абсолютно нещо, което всеки един родител би казал и се притеснява. Когато не познава момчето, абсолютно нормално. И, и така Всъщност от баба ми най-много крих. Тя когато разбра така, развика ми се. Но седнах и, и обясних точно това, което по-рано говорих за, за това, че щом така е писано, сега трябва да родя. И викам баба ми после ако нямам, викам какво правиме? И тя, най-шикво, вика, седна при мен и ми каза, гледай кариерата, що ми искаш да пееш. Вика, както помагах на майка ти едно време и на тебе, вика, ще помагам с детето. И така и, и така. до ден днешен и тази жена я обожавам, защото просто ако не е тя, нито мога да мръдна да пея някъде. Нали, естествено, че приятели, майка ми ще ми помага, но баба ми е най-отдадена на, на Гали от всякъде. Смяташ ли, че такъв тип случки те правят доста по-силна и зряла? Абсолютно смятам. Всеки един, всяка една кризисна ситуация в живота на един човек го изкарва от комфортната му зона и в един момент вижда, че всъщност нищо не е чак толкова лошо, колкото изглежда. Всичко се преживява, преодолява и можеш всъщност с всяка ситуация да се справиш. Достатъчно силна е човешката психика, но друго важно нещо, което днес, как пак с баба ми си говорихме, ние сме като на сеанс с нея, като седнем, нали се поч... а, Трябва да, много е важна средата с която си и да имаш хора, които да те мотивират по този начин. Защото ако нямаш някакъв адекватен пример в приятелство, в семейство, в някой изобщо в живота ти, ти няма откъде да черпиш това вдъхновение или трябва да си много природно интелигентен да четеш много неща. Но по-лесно е, ето, както казвам при нас, баба ми е била този двигател. Всяка сутрин а стана ли, то се започва. Искам днес да се облечеш хубаво, да отидеш, ако иска, нали, ако нещо ще ми предстои, да минеш на църква, да се помолиш, да си, нали, така, така. Имам някакви насоки, което е много важно, защото веднага в трудни ситуации ти се сещаш за тия думи. И всъщност това нещо ти влияе на психиката. Ти можеш да си мислиш, че си сирена, ама като се оплашиш, трябва да се сетиш за нещо адекватно. И смятам, че човек трябва да, да има хубави, качествени хора в живота си, за да върви напред. Но в крайна сметка, след uh, говорим си, нали, за раздяла с uh, Даниел и така нататък, да. имаше едно прекрасно много хора се. Много хора казват, нали, тя е млада, не е готова, не е избрала правилния човек, но пък други хора си остават до живот без да се срещнали правилния човек, без да имат дете. Разбира се, аз благодаря на Бог за това, което имам. За таланта, който имам, за детето, което имам, и за близките хора около мен, всички са много позитивни, много добре настроени. А, наистина, се радвам, че това нещо ми се случи на тази възраст, защото а, някак си, когато си по-млад, по-бързо се възстановяваш. И от сега вече е време, нали за кариерното развитие. При някои хора, ето виждаш, нещата стават на обратно. При майка ми също. Еми, че и кариера хубава има, че и аз пораснах човек. И така, нещата просто си се случват. Трябва ли е писано? Такова ще е ако е писано да си с някой човек, дори да не се разбирате, вие оставате заедно. И има и такива случаи като моя, в които просто се разделяте, продължавате си пътя, всеки си е щастлив, с всеки нов човек до себе си и какво толкова живота е продължава. Поне имате ли така нормална комуникация, доколкото се отнася за детето? Ами да, гледаме поне това да е така. Аз съм много такава, не обичам да, да се карам с хората, не съм конфликтен човек изобщо. Uh, сега, не, не бих казала, че с бивши приятели поддържам някакви приятелски отношения. Смятам, че това е излишно. Където е имало любов, нека си приключи до там и всеки да нали, си има живот. Uh, но тук е намесено дете. И аз uh, няма как. Все пак той е баща. Винаги е добре дошъл, нали, когато иска да я види, когато иска да я гледа и така нататък. И той, и цялото му семейство. Разбира се, че тя има нужда и от него. Uh, главно и генерално тя живее при мен. Uh, доста по-рядко я вижда той, но винаги, когато искат, никакъв проблем няма. можем. Големи хора сме трябва да могат да се разберем. И така. Добре, кажи ми, какво е uh, да си дъщеря на Глория: по-лесно ли ти е за в кариерата, или напротив, по трудно хората те сравняват, очакват от теб, не знам, някакви летви да прескачаш <съкък> непосилни. <съкък> ами, uh, 50 на 50 са нещата защото разбира се, че позитивите са много повече, защото примера, който имам в къщи и опита, който има майка ми, за да ме съветва сега и мен за всичко това, с което се занимаваме, цялата къща, естествено, че е по-добре да си подготвен. Сега вече аз от малка знаех кои са най-добрите гримьори, фризьори, кои снимат клипове, кои правят аранжименти, къде са студията, какво Изобщо не, не влязох от нула, влязох от две, примерно, да кажем, ако има стъпала. В един момент, обаче, колкото това да бъде плюс, защото ти за тия хора още от бебе, ти си известен да. ти не, не си известен с някакво лично твое постижение, просто защото си дете на много известен човек. Същата е, примерно, и Галина в момента. Да. Въпреки, че нищо не е постигнало още, тя си е известна от сега. Което обаче, в един момент идва а, момента, в който ти трябва да пораснеш и трябва да си завоюваш това нещо. Защото те те хвалят, постоянно ти казват не колко е сладка или колко е талантлива. Да, да ма, има момент, в който ти трябва да, да го докажеш това нещо, чисто за себе си. И смятам, че гласа на България и формата, който аз участвах преди години, чисто музикално, при мен свърши тази работа. Защото аз а, пусках песни, имахме някакви дуети нали, с майка ми, първите ни дуети, всичко, обаче не бях минала моята битка, която аз трябва да, да се убедя сама в себе си, в моите способности. И аз супер на шега, тогава а, с майка ми вечеряме нещо и дават дам рекламата, че ще се записваме на кастинг, запиши се на кастинг. Тя ми казва, що не се са на България? Аз казвам, ми, щупа да не се пром, не знам. Си мога да викам, а Симона, ние правим концерти, дали трябва да ходиш? Аз викам, аз не знам. Викам, взема да отида в свет. <laughs> <laughs> Такива неща. Изобщо в живота ми до сега не съм ходила на никакъв конкурс. Нито в някакви читалища не ми се е случвало, нали? И за първи път конкурсно състезание. Викам, аз какво ще правя? Викам, нали, Дали ще се справя такова? Почнах малко да, да ме шубе. Я, я отивай, вика, нали, може да пееш, как няма да се справиш. И аз все пак имах някакъв опит от музикалното училище. Учила съм поп музика, нали? Имах това самочувствие, нали? Че с този стил, нали? Ще се справя. Изобщо не се бях занимавала с поп фолк тогава, изобщо. И отидох аз на предварителния кръг. И знаеш ли кое ме подразни? Чух, чух беше в, в студио 5, беше предварителния кръг. Имаше много хора, много музиканти. Нали, ти не знаеш изобщо кой ще видиш там. И аз, нали, отивам вече като познато лице, всички почват да шушукат, обръщат се, гледат. В един момент чуваме и музиканти, как казват, такво прави тук тя изобщо? Тя изобщо не мога да пее. И аз ми стана много криво, защото не мога да разбера едно нещо, никога не съм го разбирала, защо има хора, които съдят с предразсъдъци за някой, без да те познават, без дори да са те чули как пееш изобщо, нали, и вече казват, че ти не можеш. В един момент обаче тая спортната злоба, нали, във всеки един човек, и аз е, Саша, видите вие, дали не мога. И влизам в стаята, нали, при музикантите и те така малко ме гледат. Не знаеха реалните ми способности, преди аз да ги покажа там. И какво ще пееш? И аз казах на ищар парчето тогава, на предварителния, така както си стоиме с теб в една стая. И ви викам на Джеси Джей едно друго парче. Мама на Озбес няма да забравя. Супер трудна песен. И вече, нали, засвирват там. И аз си запях. И тия седят, ме гледат и изобщо, не, нали, супер много ги уважавам. И така, просто за мен това беше много интересно, защото видях тяхната реакция, как те изобщо не очакваха, че ще чуят нещо такова. И как наистина ме, а, нали, малко не вярваха, нали, подцениха ме. В един момент, а, нали, кажат, ме ти пееш зверски язика ми, Мерси. Аз по принцип съм много скромен човек. Аз не... Има моменти, в които изобщо не си вярвам. Смятам, че всеки един човек го има това. Притеснявам се като някакво малко дете. Ох, са ж забрат текст, нещо тук ще стане в гърлото. Нали? Така. Обаче, тогава наистина викам, явно съм пяла добре нещо. И вече като ме викнаха на, на, първия кръг, никога, ето признавам си, никога не съм се притеснявала така. С майка ми бях излизала в арена армеец, макар на концерт на Пайнер, макар в дует, нали, сме пяли, не съм била сама. Обаче това са 20 хиляди души. Аз изобщо не се притесних там. А на гласа на България излизам пред колко човека да има 100 човека в тази зала и 4 треньора и кръка ми е така трепери се едно. За първи път се качвам на сцена и викам ужас. Викам за и гласа ми, викам ако почне, викам да трепери, ужас. И в един момент, нали, приключи това като един миг. И аз викам, справих се май пък. Да знам, се, побърнаха се. Какво ще стане, не знам. И така, и всъщност целият този формат, а, ето, аз съм го казала и не веднъж, но хората са забравили, аз бях там на бунт, аз не бях, а, за да кажат пак хората, ето, тя е защото е нагласено, защото с Камелия са приятелки. Аз нямах нищо против да отида при Камелия. Всички хора просто, очакваха всички това. Всички хора очакваха това. Аз заради това не отидох там, защото знаех какво очакват. И в един момент а, Иван Лечев. А, Просто чисто музикански ме докосна с две изречения, които ми каза чисто професионално, а, че просто съм имала хубави обертонове, че нали, така и така. Нещо за гласа ми ми каза. Аз там отидох за моите постижения. Камелия, когато се обърна, ми каза, че ме познава, когато е стръгнали с майка ми. Това е така и това е факт. Просто аз не очаквах да чуя това. Очаквах да чуя друго. Аз защо съм там? Не, че познава мама. И в един момент просто за това... Но тя аз... каза, че е познала и гласа ти. Така е, така е. Явно тембър и е, тембър, е, понеже са ни близки, така е. Изключително уважение имам към нея. Просто аз тогава отидох с друга цел. И исках да докажа, че ако съм там и нещо постигам, то е заради мен че няма приятелства, няма връзки, няма нищо. Добре, ти не или е, напред това да кажеш, аз сега тук ще хода на кастинг? Не, не изобщо. Аз исках да видя дали ще ме познаят, исках да видя дали ще се обърнат. Аз просто за себе си се предизвиквах във всеки един кръг. Исках да ми дават мъжки песни, исках да ми дават в други тоналности. Нещата бяха и така наопаки и аз суперно се кефех на това нещо, защото си викам, е, значи викам, мога да влизам в различни роли и викам, ще се справя с това нещо. Щом съм готова за това тук, значи може да съм готова за голяма сцена. Исках себе си да пробвам. И то този формат и като цяло тия формати, в които се качваш, имаш един шанс и могат да гледа цяла България, и ако ти стане известно клипчето и цял свят, това е YouTube, нали? В един момент а, ти се поставяш в такова а, страшно съревнование с себе си вътре, и така трябва да бъде. Ако ти е всичко как поставено, тук да ти е удобно да си пееш, това къде си го пяла 30 пъти на един кой си конкурс. Ами, какво ще се предизвикаш ти? Как ще видиш твоите способности изобщо? И... Ако Галина един ден иска да се яви там, ще я подкрепа с хиляда ръце и крака и не знам какво. Това е жестоко нещо. Да отидеш да изпробваш себе си. И, и моята най-добра приятелка Никол също тя участваше следващия сезон. Аз я записах там и казвам, моля те, отиди да се накефиш, защото накрая, когато приключи всичко, остава спомена за, за тая емоция. И сега на Нова година, като се качих пак на тази сцена, нищо не се е променило, всичко е същото, се толкова готино е. И наистина съветвам всички хора, които занимават с музика, да пробват веднъж поне да да изпробват себе си по този начин, защото така ще разберат наистина готови ли са за тази сцена или не. Ти безспорно доказа таланта си не само в гласът на България, но продължават хората да те сравняват с майка ти. Било пей като майка си или пак не пей като майка си. И двете ги има. <същи> Прилича <същи> да на майка си Прича говори Прилича на май... майка, <същи> Точно така. А в крайна сметка аз съм водил такъв спор между другото с мои приятели за вас с майка ти. Ти си дъщеря, на кого да приличаш? И абсолютно. На кумшиката ли? Абсолютно е така. И добре, че приличам на майка ми. Аз много се радвам. Значи тази жена има такава класа, такова възпитание, толкова е умна, не че ми е майка, просто направо е с страхотен характер и супер много и се кефа за това нещо. Много е а, последователна, сериозна, никога не закъснява. Винаги. Е, точно, винаги е подготвена. А сега, ако има, примерно, някое участие, ще се подготвя два дена преди това за това участие. Аз си е, казвам, добре, какво толкова се подготвяш, ти си го правил хиляда пъти. Симона, всичко трябва да е така. И тя по този начин е свикнала да живее. И аз от нея постоянно занаята се краде, както се казва. Естествено, че се радвам, че приличам на нея. Защото аз се гордея с това, че първо е първа толкова добър човек и а, майка, която. Майка ми била много сериозна с мене в годините. И сега разбирам защо. Ако. Трябва и аз ще бъда така с Галина. Въпреки че сме различни с майка ми в това отношение, аз по-съм така, по-миличко подхождам ага. и така. Тя беше сериозната школа нали, ага. към мен, по-строга беше, а, но имало защо. Сега от, у, осъзнавам защо, защото вече съм от другата страна и виждам как хора, които са на моята възраст, съжалявам, но са доста изтървани от правилния път. Те не ценят парите, не ценят труда на родителите си. Не ценят момент, родителите си. Да, позволяват си да кръщят, да викат, нямат елементарно уважение. И това нещо, до никъде не стигнат с това нещо, ще върви до някъде. В един момент няма да можеш да намериш адекватно семейство, адекватни приятели, ще живееш в един измислен свят, където само някой ще ти дава пари и ти ще си толкова разглезен, че останеш ли в ситуация, в която да няма кой да ти помогне, ти си тотално Тъм. изгубен. Майка ми ме подготви правилно, според мен, за, за суровия живот, дори, за, за живота като цяло. Сега съм а, научена и да готвя, и да чистя. И ако трябва да купувам жилище, и ако трябва да правя ремонти, всичко, всичко това, което всеки един човек трябва да се научи. Но ако го разгледаш прекалено много, си го изтърва отстава. Точно така. А, аз майка ти няколко пъти съм попадал в неформални срещи, примерно, и съм ме гледал с голямо възхищение. Ако има класа, е това е. Аз не съм виждал друга жена толкова класна. Даже си спомням с теб, сме го обсъждали на сватбата на Софи Маринова. Да. Тогава си седяхме с теб и майка ти я помолиха за снимка и тя се една класа, така, разбира се. Да. И тогава с теб, леле, да, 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 малко тази класа да имаш, нали? така е. Така трябва. Тя е пример за женственост и Въобще, жена с истинската, истинския смисъл на думата. Така трябва да бъдат така, нещата. Да. И поне сме в подкаст, в един друг подкаст, а, така се заговори за майка ти, че нямала хитове през всичките години. Говоря за Кали и Тото. Да. А, гледа ли го ти, какво мислиш? Гледа го, за жалост, аз. Принцип, изобщо не се ровя в това какво пишат за нас, стати и така нататък. Има някои неща, които ми пращат или просто попадам на тях случайно. Това нещо попаднах и а, бях бясна. А, но в нашето в семейство ние избираме битките, които да водиш. Има едни битки, които си струват. Има и такива, които изобщо не си заслужават да им обърнеш дори внимание. Защото смятам, че уважение към всички колеги, но да бъдеш колегиален човек означава да не плюеш чуждия труд. Всеки един човек се старае доколкото може, колкото може с каквито пари има, когато иска да пуска парче, както иска да пее да изглежда. Но пред фактите, че тази жена е легенда в нашата, значи ако има за поп фолка, Лили Иванова, това е майка ми. Ако Лили Иванова е за страдата, майка ми е за поп-фолка и това го казвам с цялото си е, същество, без изобщо да се предснявам, защото не веднъж е доказала, че тя е човек, от който трябва да взимат пример и не веднъж е била в такива битки на сцена, където видяло се кой какво може, що може и така. В един момент да се обърнеш на фона на 15 обума, които някои изпълнители могат да мечтаят за два албума, камо за 15, с толкова голям тираж, който се е продал в годините, той не се е продал на празно, защото тази касетка не става и дай сега ние тук ще си я купим. Защото няма, Някакви, хитове. защото няма хитове. Това нещо се из, из, избиваха едно време на пазари и на работи. Постоянно да се пуска нов тираж, за да се прави. Аз лично имам касетки. Да, доколкото знам, първата ли касетка, втората ли 150 хиляди бройки тираж за едно време. Това нещо е било нещо страшно. И в един момент ти да кажеш на основоположника на този стил, на който в момента всички други изкарват пари и казват, о, ние сме поп-фолк певици. Да, но първата поп-фолк певица, поп-фолк, говоря за нещо между двата стила. Нещо, което звучеше модерно, също време имаше балканското звучение, защото преди това имаше чалга. За мен и според мен от тази история, която аз знам, имаше не беше поп-фолк. В един момент тя поставя този стил, дава толкова много на, на, на тия хора и на тая публика, посветява си живота на абсолютно феновете си, да прави песни за тях, да не спи, да пътува, да ги радва и в един момент това нещо да не ти се оцени, а пък ти тая година правиш 30 години на сцена. Еми, фактите говорят. В един момент нямаше никакъв смисъл. Ние, аз ми идваше да пусна стори, да пусна пост, да се обадя, нещо да направя, обаче си викам добре. Спри сега, мисли. Защото и да се обадиш, какво ще направиш? Единственият човек, който се изложи с, изказване, с това изказване са Кали и Тото. Никой друг. Хората ви знаят фактите. Не случайно майка ми прави зала едно на НДК. На 28 юни, 30 години на сцената, аз 30 години, това е един съзнателен живот. Ако Тото и Кали направят 30 години на сцена и имат толкова много песни обами зад гърба си, тогава евентуално имаш право да говориш за този човек, той какви хитове има и какви няма. Ти ако нямаш неговите постижения, по-добре млъкни, но не да се излагаш по този начин. И аз смятам, че тя може да не иска да каже това, защото хиляди и оправдания имаше и така нататък. Като не си искала да кажеш това, не да изобщо да говориш. Нали, има неща, които трябва да се казват точно. И това нещо, нормално, ще ме засегне. Това е първо, е майка ми. Второ, са ми музиканти и певица. И аз виждам кое е така и кое не. Тук, може би, е нали, време да благодаря на колеги, които обаче се застъпиха за тия неща. Галена защити майка ми и то в доста национален ефир и така нататък, за което благодарим. Диона също я защити. Имаш още, нали, хора... Диона при мен я е защити да. точно, да. И Евола, Евола, кефа се на това нещо. Просто ние не бяхме хората, които да влизаме в пряка конфронтация с това нещо, защото ти си от другата гледна точка, в която ти знаеш как са нещата, фактите говорят и няма смисъл да се бориш там. Макар, че майката е излезна с едно доста цивилизовано а, обяснение, не би го казал, по-скоро позиция. Да. Без да напада никой. Ами, ние, не сме, ние никога не сме били такива, които да нападаме. Хората, какво ли не изплюха, че сме надути, че не може да се говори с нас. Еми, може и да се говори, може човек да седне да се разбере. Ние никога не сме се карали с някой. Няма един човек в тая а, цялата история нали, с поп-фолка, където майка ми да е скарана с него. Няма такъв. Тя дори искали не е скарана. Няма такъв човек, защото мислиш адекватно и си интелигентен, природно интелигентен. Ти влизаш в пряка конфронтация да се карате за някакви никви глупости и да правите рейтинг и на хората зрелище да пляскат и на фона на кое, какво толкова делиме. Ние работим в едни същи заведения, някои хора и ни същи пари, живеем в един същи град и в един момент, като се видим, какво ще се подминаваме. Та, разбирам я и винаги съм за това нещо, че цивилизовано трябва да, да подходиш за тия неща и се радвам, че тя ми я дава точно такъв пример, защото и аз имах нападане от а, доста известна колежка в нашия бранш и то много грубо така нападане и в един момент реших, че няма смисъл и аз да да се боря с, с такова нещо и се радвам за това решение. Живи и здрави да са всички, те си знаят кои са, но а, не им правеше чест на Кали за това е моето мнение за тая тема. След това тя търсила ли тя или е Тото извинения по някакъв начин, обяснения? Не. В един момент, като разбереш, че след 30 години кариера има хора, които и то твой колеги, които дори не могат да оценят какво си оставял за себе си. Че още 30 години напред тия хора ще пеят тия песни. В един момент, какво извинение да им искаш, те, почнаха да се оправдават, и да си се оправдал самия факт, че ти си там и коментираш, който и да е, колега, с гадно нещо, това не ти прави чест, не е колегиално по принцип. Дали ще е майка ми, те не са коментирали само нея. Доста хора коментират. Седно ние сега с теб да седнем да почнем да плюеме колеги. Това е толкова безмислено, защото всеки един си има неговите избори и неговия път. Какво толкова да ги да коментираме? Точно така. Е. Всеки трябва да си отговаря за себе си. Не, наистина, да кажеш на певица, която прави единствената певица, която все е още пълни НДК. Да, така е. Няма друга да кажеш, че няма хитове, сега тези хора не са отишли. Така е. И това нещо си се доказва. И изобщо, какво беше? Кервана си върви да, да лаят, нали? Кучетата лаят, Тобълзо. кервана си върви. Така е. А ти замисляш ли се за такъв голям концерт? Мечтаеш ли си? А, разбира се. Това е мечта на, на всеки един човек, който наистина прави нещата за музика. Да. Аз не мечтая за това постоянно да съм в клубовете, постоянно да... Да, искам. Сега ми е времето, сега съм млада. Но виждам майка ми. Майка ми толкова години обикалява по клубове, клубове. Изобщо не иска да чуя в момента. Иска концерти. Иска нещо друго. Тоест, всяко нещо си минава с времето. Естествено, че най-висшия пилотаж е да, да правиш концерти в, в зали, да имаш бенд за себе си, да има наистина музика и... Всеки един човек трябва да поне веднъж да изпита такова нещо. Ако е, ако е късметлия, да има и свой личен концерт, това е ага. супер. Да, да сме живи и здрави, надявам се, че и това може би да ми се случи някой ден. В началото тръгна с нагласата да, да си повече в попа, в джаза, но напоследък така правиш и балкански партита, поп, фолк, пееш. Да. А как се преориентира и така доставя ли ти удоволствие да пееш тези песни? Uh, разбира се, че ми доставя, аз съм закърмена с това нещо. Много обичам сръбска музика, гръцка. Uh, когато съм била бебе, казвала съм го също, съм заспивала на такива песни. Сега и Галина същото нещо прави. Uh, Някак си uh, опитах се, с точно това, което обясних малко по-рано, че много, обичах, uh, много обичам все още поп музика и това нещо съм завършила. Опитах се така да има един модерен модерна линия. нали, Тогава, в тия години, които ги пусках тия песни, точно тогава имаше много хитове от поп-музиката. Но ми прави впечатление, че тенденцията като цяло се насочи повече към балканско. Сега се радвам, че направих новия проект с бенд. Вече ходим на участие с бенд, което е много готино. Защото енергията на сцената е друга. Всеки дава от себе си. И така още повече като сте приятели и сте събрали готини талантливи музиканти, става много по-готино шоу. А, както ако отидеш в Гърция и Сърбия, ми няма да видиш певицата с флашката. По принцип ще я видиш с, с бенда. Всеки Трябва да има екип. Това е екипна работа, за да бъде само по този начин и хората да имат тази атмосфера. А, видях, че в нашата държава, поне за мен, а, пътя е с поп-фолк, защото може би от това нещо опитах се да избягам, но не, но не успях, а, защото те просто си го искаха от мене и аз. Просто рискувах, ай, викам, ще им дам по фолка Пък да видим дали ще ме приемат с поп-фолка. И те пък взеха, че ме приеха и си пеем нали, това, което ни е кев. Но определено много се стараех и за старите проекти цял албум с а, поп неща. Въпреки, че не съм го издала като албум, това си бяха някъде 13-15 парчета. И съм си дала сърцето и душата за тях, но ето тогава суровата част от нашия бизнес. Поп телевизиите ме отрязаха. Да ме въртят, защото съм дъщеря на майка си. Имам общо с поп-фолка, дете съм на поп-фолка, дебек, ти като си с поп фолк ти нямаш работа при нас. Нищо, че парчето нямаше, нито една извивка, нито един. Е, нищо свързано с поп фолк Изобщо, предръсъдъците отново бяха на лице. Ето тук идваме до... Да, да робота, негативите. Точно, да, негативите на това, което ме пита. И в един момент си казваш, ми за какво да си инвестирам парите в нещо, което те хората те не искат да завъртят. Иначе тия не ме, хората не ме приемат с този стил. Гледат ме странно, все едно не съм си на мястото, а пък всъщност, защо не се занимаваш с нещо друго? Но, нали, ето това, че съм до финалист в гласа на България, доказва, че аз мога и друго да пея. В един момент не те приемат там. И ти си казваш, че искаш да си отидеш там, където ще приемат. И започнах да правя а, поп -фолк. Въпреки, че и преди това съм искала, но някакси исках да пробвам с нещо по-модерно, като млад човек. Но се радвам, че, че минах към поп-фолка, много хубави парчета, предстоят да излизат и някои са дуети, и са много яки проекти, така че се надявам да са ми на късмети и си пожелавам края на тази година да пусна вече двойния албум с попа и с поп-фолка вече заедно да имам нали, късмет да се справи с времето. Иначе а, се радвам, че се занимавам с поп-фолк от всякъде. Поп-фолк? Но за какъв поп-фолк говорим? От типа песни на майка ти или би залитнала като ще доп-доп и подобни такива комерциални парчета? Всеки случай предполагам, че ако ще правя кючек някога, а, той поне ще бъде с някакъв нали, текст. Мисля, няма да използвам някакви такива срички нали, толкова крайно. Естествено, че искам нали, да, да имам а, нещо за купон, нещо, което да ми върши работа и в дискотеки а, за работата ми, а, нали, да е нещо полезно, да мога да го пусна, хората да играят, да е в този нали, часови диапазон, в който вече нали, имате енергия. Трябва да имаш и такива песни. И разбира се, че пък няма никога да избягам от... от Класното а, дали, музициране и така нататък, трябва да има мелодия. Падам си по ретро-поп-фолка. Тия години, дали, в които много и други колешки на майкови имаха страхотни хитове. Не си слава колко хитове имаше а, тогава едни любими песни на Нелия. Как предаде любовта? Обожаваме тая песен. Е, такъв тип на поп-фолка ми липсва. Да го чуя. Как как има някаква, история, някаква идея първо сложена в мелодичната линия, в текста, нещо, което да се припознаят хората. Не само да штракат с пръсти, нали? И нека и штракат, ама да има някаква мисъл изобщо. И в един момент, нали, ми се иска това нещо малко да се възвърне. Но смятам, че се възвръща. Смятам, че на хората им писва едно и също рапиране да слушат и искат, жадуват за нещо мелодично. Ето както по-по-по тотален хит, защото тази песен е много мелодична. Носи една носталгия, носи едно такова отвътре ти жегва душата да станеш, да играеш, да си нали, да се веселиш. Но има мелодия. Но пък е кавър. Може би вече в България никой не може да направи такава песен. Може. може. Не, имаме много талантливи композитори, които а, много ги бива, просто им трябва и на тях вдъхновение, явно. Трябва да се види, че това нещо изобщо ще се търси, за да може да. да се мотивират да го направят. Иначе много големи хитове имаме в годините назад от български композитори. Но естествено, че в момента има такава тенденция да взаимстваме от гърци, от сърби, гледаме какво се случва около нас, но и те заимстват от те нас. Доста неща купуват български, което е супер. Сърбия пазар в момента е залято от български. Абсолютно, песни. да. И наистина се радвам за, за успехите на тия песни, защото явно са наистина хубави, ще ги купуват и други, други колеги от Сърбия. Те са много добри музиканти. И, и така, та, та мисля, че би могло да се върне това ретро усещане като едно време. Ти ходиш по участия. Била си с майка ти преди години, а тя предполагам споделя и с теб какво е било, какво е сега. Не смяташ ли, че вече няма тази фенска маса, която уважава изпълнителите? Да, и това е така. Защото едно време, според мен, а, са правили повече концерти. По-рядко е си могъл да виждаш някъде твой любим изпълнител. Или на празник на града, от който си. Или, евентуално, дали, едно време някакви по-богати хора да са правили частни партита. Не е имало толкова много заведения, колкото има сега нощни клубове в един момент ти днес можеш да видиш а, примерно, нали, любими изпълнители, можеш да ги видиш в едната, втората, в третата дискотека, те просто се редуват. Едно и също и в един момент а ти, колкото и нали, да ги харесваш, не може да е това фейското до да изтрещяване, защото ти, ако не го видиш тази вечер, би утре ще отидем да го видим, нали? И нямаш този трепет да го видиш по този начин. Едно време, взимаха постоянно автографи. Сега най-важната е снимката. Сега нали? го нямаме селфи, не сме се учели как да, така. Нали? Да. Ходили сме на дискотека, първо сме се снимали. Нали? Просто толкова измислен свят става в момента, че живеят всички за хората. Не за себе си, за своя кефа, за това какво ще кажат хората. Еми и какво казаха хората? Нали? Нищо. Едно и също. Продължават да плюят, продължават да си живеят живота и ти в един момент се замисляш, че а, което го правиш абсолютно безмислено, нали. Но това исках да кажа: специално за, за тия фенските любови, които в днешно време не смятам, че е фенска любов, а е по-скоро интерес. За жалост. Вече не можеш да разчиташ на на фен, на, на, не казвам за нашите фенове. Тук да се отушня, нашите фенове са брилянтни и страхотни, защото те наистина с годините са го доказали. Той майка ми в последните проекти ги включи. Нали? А те автоматично, освен нейни фенове, станаха и мои и аз много съм щастлива за това. Те наистина продължиха да подкрепят до края класата за хубавия стил. Но говоря от тия фенове, които днеска те харесвам тебе, ама утре, защото не си се снимал с мен и не те харесвам и харесвам някой друг. Има и такива. Нали, което това не е наистина фенско и то човек просто с тебе явно е някакъв интерес. Има и тая гледна точка за жалост. Добре, Симон, ние си говорихме с теб за раздяла, за така, но има ли човек? До теб Появиха се ни папарашки снимки. Какво беше това, момче? Гадже ли е? Приятел ли е? Ох, те много статии се появиха вече, не знам, бърках се, те направо ме изкараха с гаджета, ако може. Дай, Боже, всеки му. Изобщо никой не предполага въобще а, кой, кой е човека, който е до мене. И изобщо не са не от тези статии, които. които Но излизат. има. И, има. А, да. Но смятам, че щастието обича тишината и, и така сме по-добре. Казвам го откровенно. А, цялото, цялото напрежение, което известните хора поемаме към нас, когато обявим нещо от личния си живот, единствено и само могат да ти направят интрига, да почнат да ровят в нещо, което не има работа и от една страна супер много се кефя, имам, имаме и такива колеги, които държат личния си живот назад. Те трябва да те интересуват само професионалният ти път пред хората. Естествено, че има интересно, на всички има интересно, но когато нещо има да се обяви и да се каже, когато е достатъчно, примерно, сериозно и така, така так, нататък, нали, никой не казва да се криеш, но тогава вече може да излезеш адекватно да обявиш нещо. Защо да обявяваш, когато си имаш гадже или си излизаш и прави скиева, живей си живота и това е. Т тези статии, които излязаха и с едното, българския Нико Звертис беше едната статия, другото беше мой колега от театро. Всичките да са ми колеги и приятели и нямам нищо общо свързано като гаджета с тях. Наистина, просто така са ни хванали папарашки, кой знае сега, разказ по картинка, но не, няма нищо общо с истината. Значи майка ти, Глория, винаги през годините е пазила личния си живот, много умело, но напоследък така доста, затова много я обвиняват, показа сегашния си приятел. И така доста го Презентира а... в социалните мрежи, да го кажем. Ами, аз пък мисля, че когато. Сега, ако говоря от страна на майка ми, примерно. Толкова години се съобразяваш, кое ще кажеш, кое няма да кажеш, кой ще разбере, кой няма да разбере. Ми в един момент вече идва един момент, да ти спира да ти пука. Който иска да разбира, аз няма да си криеш, си качвам си къде си искам и почва да спира да ти пука за тая жълтинията в медиите. Нали, сега, примерно, аз се притеснявам, защото съм нова, нали, сравнително в цялото това нещо. Мина на нея толкова години се съобразява, вика, изобщо не ми пука хората, какво мислят. Нали, каквото искат да мислят. И я разбирам. В един момент и това втръсна. По-скоро обвиняват не, защото е твърде млад, казва той за Симона, но да, на години. Е. <свят> а, любов да има. Го е възрастта и изобщо майка ми, да не видя ли на 50, майка ми изглежда божествено. А, просто тази жена са обличени се по бански, където и да ходим някъде в чужбина. И да ходим някъде, нали, при хора, които не знаят кои са. Да. Нали? И аз съм висока, нали, изглеждам по-голяма, нали, тя изглежда по-малка. Те, о, систър, систър, викам, ес, yes, нали, ни, да, като сестри. <свят> така че сте естествено, че си намери моя догадже и естествено, че е щастлива. Искам просто от нея да е щастлива, с който иска да бъде. Добре, страхотен и им пожелавам да са щастливи. А пък хората те никога не да спрат да говорят. Да си говорят, когато искат. Точно така е, наистина. Ева, че тя е достигнала до, до, този момент, където да си каже, важно е щастието моето лично, а не на хората какво ще кажат, ще напишат. Да, абсолютно. Том тя е окей okay с това. Имаше една публикация онзи ден, тя си беше постнала. Вдигам за нещата, за щастието, което не се публикува. Така че не трябва и всичко да публикуваш, но пък, като искаш да качиш нещо, качи си и това. Каквото стане, те няма спрат да пишат никога. Така е. За финал питам всичките ми гости един и същи въпрос. Добре. Кажи ми, какъв човек си ти? Какво не знаят хората за теб? Не знаят, че съм до някаква степен прекалено доверяващ се човек който а, вярва прекалено много на хората. А, от добротата си на моменти просто съм прекалено позитивна и, и го казвам прекалено, защото не всички хора заслужават а, да им се дава шанс или не всички хора заслужават да, да им се довериш до такава степен, че накрая да те предадат. Все още не съм се научила да отсявам кой е искрен с мен и кой не е. Винаги гледам от позитивната гледна точка и, и, и казваме този човек би трябвало да има нещо добро в себе си, нали? Ще му се доверя. Да, ама някой път си пати от това. А, това е, може би, като, може би минус в характера ми към днешно време. Иначе съм наистина човек, който музиката за него е живота ми, е музиката. И а, си пожелавам просто да сме здрави, защото. Има преклено много песни, които още трябва да се изпеят и ми трябва повече <laughs> време. <laughs> и така. Добър човек, който се бори за мечтите си, да кажем. Много ти благодаря за гостуването, много ти благодаря, че беше откровен нас. За мен това може би е най-откровеното ти интервю до момента. Да, е едно от най-откровените мои. <laughs> <laughs> благодаря ти наистина, че беше и такава благодаря. истинска и ти пожелавам успех. Благодаря и на вас с този прекрасен подкаст. Това беше всичко от мен, от Симона. Гледайте нейните песни, моя подкаст, очаквайте новите гости. Ако ви е харесал, може да споделите, да коментирате, да лайквате, ако искате.